да, знаеш си, ти ще ме спасиш, ти ще ме извадиш от този свят, аз съм заключен между два свята и почна така да крещи човек. Аз миналата година имах една откачена ситуация с момче, което, както казах преди малко, сега вие ще кажете, не е реално това, просто момчето има някакви ментални проблеми. Няма ментални проблеми, защото аз го познавам отпреди и нямаше такива проблеми. И аз викам, я да го видя това момче, защото не съм го виждал от години. И той почна да говори, брато, ти не знаеш, ние живеем в един изкуствен свят, всичко е матрицата, ти не знаеш от другата страна какво е, всичко, което виждаш около теб е лъжа. И аз викам, ти пич, взимал ли си някакви наркотици? Той почва да отрича. Аз викам, 100% си взимал. И го предразположих и накрая си призна гъби, екстази и така нататък. Даже им чуш, че беше надрусан като дойде. Това, което се е случило е, че ти взимайки тия неща, се отворил към духовния свят и ти си видял всъщност по-истинския свят от физическия. И той като му казах това и каза, да, знаеш си, ти ще ме спасиш, ти ще ме извадиш от този свят, аз съм заключен между два свята и почна така да крещи човек. Момчето почна да манифестира демонични сили. И това защо се случва? Защото той е влязъл по нелегален начин в духовния свят.